Уважаеми зрители, приветствам с добре дошъл тази вечершния ни гост, треньора на баскетболния клуб Левски Лукойл, Константин Папазов. Добър вечер, Тити, добре дошъл. Добър вечер, добре замарил. Радвам се, че си при нас, тъй като сега се сещам, като те гледам студиото, че в последните 6-7 години се налага от време на време да спасяваш нещо, да помагаш, да участваш в, в такива дела. Но преди да насочим разговора на там, да ми кажеш за кредита на доверие. Бяхме при теб на една тренировка, ако си спомнеш началото на есента, може би беше. Когато е почвал сезона. Да, точно така. Тренирахте в залата и ти каза, че си получил своя втори шанс, имаш кредит на доверие и, и обещаваш да го изпълниш. Спечелихте купата ти отбора. Какъв процент от това изпълнение на задачата е? 50 на 50. Еми, ако приеме, че състезанието, които се играе, са две през годината, може би 40% от 100, защото другото има по-голяма тяжест. И е по-болезнено лятото. Отдъхна ли си така? Видяхме, че беше много щастлив на кадрите след финала, тъй като бяхте и домакини. Това още повече задължава да спечелите купата. Не, най-много ме задължаваше. Аз съм човек, който има последователност. Убеден съм, че всички случайно домакинство е много повече плюс, отколкото минус. И тези приказки за натиска психологическия за 20 годишен опит вече са доста отихнали. Аз съм, че отбора ми, ако с нещо мога да се гордея, освен, че беше отбора много добре подготвен, за което огромно заслуги имат моят екип, смятам, че държахме далече отбора от напрежението и по никакъв начин. И това беше в основата да демонстрираме много близко всеки от моите играчи беше близко до своя потенциал. Играхме с лекота, може би това са едни от най-добрите матча, които Левски е правил под мое ръководство. Доста пъти сме доминирали в годините, имали сме много силна 2001 година, си спомням, но начинът, по който играе отбора в тези 3 дена, 4, показа на цялата баскетболна общественост, че категоричният победител заслужено сме ние. В българския баскетбол, за съжаление, в последните години има голямо противодействие между нас, треньорите. И за мен е голямо признание оценката на треньора на Балкан Ботевард, който е човек извън нашите простотии. Поздрави ме след мача, каза напълно заслужено, всяка част подпълно заслужено. Това сега дава ли ви достатъчно самочувствие да следваш другите 60%? Вдъхна ли повече, отколкото имахте преди това? Не, мен самочувствие никога не ми е липсвало. Смятам, че едно от плюсовете е човек да може да прави анализ на допуснатите грешки. Затова категорично твърдях и пред вашите колеги, че ние спечелихме купата на 18-ти вечерта, когато загубихме в Ботевград. Две нощи сме правили анализи и сме стигнали до изводи, които при първа възможност ни дадаха доста сериозно предимство. Човек трябва да приема критики, да бъде самокритичен и да може да прави от грешките капитал. В съблекалнята завърших своята реч пред отбора, независимо от двете поредни загуби, които сме допуснали от Балкан, ние спечелихме по-важния матч от трите, които сме изиграли до момента, Суперкупата на България. Загубихме два матча и те трябва да имат самочувствие, защото загубите в тези два матча, в последния, първия матч беше ситуация, трима контузини, мал шанс, изпуснахме два фала, това не може да определи дали сме били добри или лоши, но загубата в Ботевград поех изцяло отговорността върху себе си, защото видях наистина, че второто по време съм допуснал лично аз много грешки. И им обещах, че днеска няма да сбъркам. Така че ние ще спечелим и бях убеден. Казах, трябва да излезем само и да узаконим това, което ще се случи. Убеден съм, толкова много бях убеден, колкото убедително игра отбора. Предвиждаш ли, че ще има такава радост и в края на седмицата за феновете на Левски на стадион Васил Левски, когато е дербито? И че ще има толкова старо много правило, хора, колкото изпълниха и залата. Разбира се, там говорим за друга бройка. Ще ви кажа само, но че
в годините са изиграни над 100 дербита и повече са, да ви ги знаете, много повече са сигурно. Със силност обаче 15 февруари е специална дата за Левски. Казах го вчера и на ваши колеги. На 15 февруари 2015 година по идея на Томислав Русев обади ми се на Коледа. Каза ти на Коледа стават чудеса. Измислил съм нещо. Ето виждам тук Валя Гранчаров, човек от неговия екип. Да направим шоу, в което да съберем публиката на Левски да спаси баскетболния отбор. Да, беше много по-лесно. Ние го излъчахме на живо, това си спомням. Ами да, беше 15 февруари. В кратък период, на 23-ти, нощта на 23 май 2014-та, направихме 100 годишни юбилей. Пак сами ние феновете. С твоето сиязъм. По-малко... Да, с моята лудост началото, после вече е лесно. После дойде много бързо 15 февруари. Това са две събития, които ми дават самочувствие да вярвам и да смятам, че Левски е нещо различно от всичко останало в българския спорт. С течение на обстоятелствата, може би и съдба, може би и Божа поличба, 15 февруари отново, 5 години по-късно, е дата различна. Този път за футболния Левски. Мисли, че... Няма никакво значение как ще свърши матча. Да, точно това исках. Да, матча, трябва да бъдем обективни, очевидно е превъзходството на Лудогорец. Левски върви по нов път. Левски тръгна с нова надежда. Левски доволства в момента, свикнал с 10 години на загуби. Иначе кога Левски може да бъде доволен, че е втори и е на 5 точки? Вече толкова много е занижен критерия. Феновете толкова много свикнаха с лошото, че когато се види малко повече професионализъм, какъвто показва господин Хубчев, някаква финансова стабилност, която показаха всички знаем, че е Васил Бошков, а не този, който се води за мажоритарен собственик. И ние вече почваме да построим някакви изключителни пясъчни кули. Истината е тази, че на 15-ти синята общност трябва да покаже на какво е способна тя и коя е тя. Ние с това може да помогнем на феновете. Тук се коментира акции и така нататък. Феновете на Левски имат един много прост ангажимент. Ако приемем, че те са 1,5 милиона в страната, това никой не може да го докаже, но да приемем тази цифра, 1% е 15 хиляди. 15 хиляди по 10 лева са 150 хиляди лева всеки матч. По 20 матча са 3 милиона. Те имат своята стойност като пари. По-голямата стойност е, че този, който иска да помогне на Левски, трябва да намери първо причина, защо да го направи. До момента се случваше, почупва се на вратата, министър-председател е много отворен към спорт, още по-отворен към футбол. Всички до един български клубове в някакви моменти са чукали на тази врата и в различни форми са получавали помощ. Как? Компании, които са имали възможност да печелят обществени поръчки в държавата, са били помолвани, предполагам учтиво и съм убеден, че е било така, да помагат. На този етап в българския футбол само един клуб се управлява от човек, който прави бизнес от това нещо и има волята и характера да вади пари неограничено. Това е въпрос на психология, защото всички твърдат, че господин Бошков е един от най-богатите, дали може би най-богатия българин. Той нито за момент в този период не показа същото сърце на харчене, каквото господин Домусчиев. Така че, веднъж трябва... Аз познавам много хора с много пари, които имат змии в джубовете. Си ги носят там, където няма джубове. Добре, ти че... Много интересна тема. Идеята ми е да завърша точно това, че... Нека да бъдем обективни. Това могат да направят феновете на Левски. Окей, с някакъв вятър на положителна емоция, нещата като почват да се случват по този начин, то става лавинообразно, може, примерно, в началото на годината всеки един от нас да има карта уникат, с която 20 лева, говоря на изуст, нали, това не е толкова важно в момента, 20 лева в началото на годината даваш своя дан
като човек, който обича Левски. Всички те неща, може изисква. Да, има формули. Сега първо има някои неща. Първо вижте, хората в България се раждат чисти, като един бял лист хартия, се ражда всяко едно дете. И в своя живот се опетнява и се омърсява от това, което го заобикаля. Хората в България не вярват. Именно има хора, които са готови да дадат много повече от 20 лева. Разбрах, че вчера човек е купил 10 билета за сектор Г. 50 билета за сектор Г, които струват 500 лева. Тези 500 лева влизат в касата на клуба и изгорил билетите. Да, и аз го чух това пред стадиона. Със сигурност е истина. Значи има хора, които Левски е най-добрата болест на света. Защото, нали, болестта е свързана с нещо негативно. Това е най-хубавата болест. Болното състояние на фена, да. Да се разболееш за Левски. Значи, аз съм убеден, че българският син Запалянко, фен от Запалянко, вече приеме, че е малко по-друга графа, българският човек и фен, който обича Левски, наистина може да направи чудеса. И не защото съм утопис по рождение и съм вечно с розови очила, такъв ме е направил живота, различен от другите. Те затова ми казват, че съм луд. Защото съм различен. Добре, защото аз гледам на този проблем, аз гледам в добрата посока, а вашите колеги, дори и вие, само търсите проблема. И аз съм, че доста умерено господин Боско се опита да потърси, да премери пулса, къде е синята общност, дали тя може да го подкрепи. Тя не може да го подкрепи, вероятно, или не е поискал да го подкрепи, или той с поведението си в тази една година не е заслужил. Това са много отвлечени неща. Ай, не знам някои срещи, които са имали, какво се... Индивидуално да, се разбираш. Да. Но аз ще ви дам пример с Джиджи Бекали. Джиджи Бекали беше в затвора и стана шампион. Този е достатъчно богат човек. Не му го желая. Нали, в България много бързо смелото стана да разпни го. Това е един човек, който е обвиняем, който в утрешния ден може да се докаже, че всичките обвинения падат и той се връща на бял кон. Защо осъдихме Левски на гибел? Защо са тези черни облаци? Защо говорим за нероден Петко? Защото се появява изпълнителният директор, който казва нашия финансов, как беше думата, хоризонт е къс. Само че... Как ти звучи на тебе? Аз сега... Ми не, това, знай, не са, няма звучи, економическо значи, образование, но финансов хоризонт, който е къс, всичко късно знаеме, че... От устата на изпълнителния директор звучи страшно. Да. Само че изпълнителният директор преди няколко дена каза... Ето го, заедно с спортния. Питайте го двамата колко мача на Левски са били. Отиват на преди среща да с... На работа, това е отвечение, това е отсреща... На колко мача в живота си на Левски е бил на стадиона той? Кой? Господин Павел Колев. Колко мача на Левски в живота си е посетил преди да стане изпълнителен директор на Левски? Аз имам само един въпрос. В кой от двата случая се казва истината? Нямам никакъв контакт с собствениците, който е притеснително, защото нямаш индикация от тях какво се случва. Да, но после излиза интервю казват, всеки ден имаме контакти с Левски. С кои? Хора от ръководството. Кой казва? Сумаш, казаха, че има всеки ден контактуваме с клуба, всичко е наред. Значи, в последната седмица излезе най-важният човек според мен. Сигурен, нали, господин Бошков не го каза това, бяха го намерили по телефона. Казвам, че господин Бошков нито за момент не заложи Левски на карта. Независимо, че каза в своето обращение, че ако му се отнеме лотарията, аз следва, че той мереше пулса. От там нататък в най-трудните моменти той не каза една лоша дума за Левски, нито един път не изтъргува Левски. Той е достатъчно умен човек. Всички твърдат, че това е един от най-умните бизнесмени на България. Да, случила се критична ситуация, която все още няма свое... Няма решение още. Апокалиптичен финал, нали? Нека да не бързаме. Нека да не бързаме. Може да се окаже, че не е точно така ситуацията. И тогава, що не сте слушали думите на Митко Ганев, който казва, ние няма да оставим Левски. Преди в миналия петък. А сега чувам изпълнителния директор, който казва, нямам контакт с никой от собствениците и в същото време казва, положението е тежко. Положението може да бъде тежко от липса на информация, от липса на отговорност, т.е. от прекалена отговорност и от това, че до сега са влизали по примерно 1,5 милиона на месец и само си ги шервал.
изпълнителният директор на Левски има и други функции. Това е лесната функции. Част. Да влизат и ти да, само да ги разпределят. Да, сега да питаме втората серия. Вижте, първа основна задача. Левски, ако приемеме, че всичко е в най-лошите, нали, не съм с розовите очила аз, а е Павел Колев. Значи ние имаме две страни в момента. Така. Павел Колев, който от отговорност най-вероятно момчето, стресирано това, че до сега било всичко много лесно. Бам, влизат едни пари, дан. Убедително се харчат повече, отколкото е необходимо. Защото има доста завишени пари на администрацията, включително и неговата заплата. Колко? Значи, колкото толкова. Имало възможност, имало. Като няма, свиваме. Но не го свиваме от футболистите. Свиваме от администрацията и почваме да търсиме финансови лостове или търсиме нови хора, които да помогнат да запушат. Това са Левски. Нови спонсори. Нови спонсори. Рекомодатели, които да участват. Да, рекомодатели, значи търсят се варианти. Само, че Левски това го различава от другите. Нещо, като и ти си правил във времето. Да, бе, много пъти съм правил. Да попитат как става. Пробва се. Право, грешка, опит, грешка. Нали? Случва се. Само, че Левски е нещо различно. Левски трябва да стои авторитетно в държавата. А проблемите са вътре в нашето семейство. Си ги решаваме. А не биеме тъпан. Нас това ни различава левскарите от всички останали. Че ние носим името на апостола и си решаваме проблемите сами. И не плачеме. Оле, мали, какво стана? Знаете ли колко трябва до края на сезона на Левски? Ако сметнеме по 2 милиона на месец или санитарния минимум по 1 вчера милион... Вчера съм в шок. 4 месеца, бил съм на национално, мога да се докаже. Бил съм на национално ниво олимпиада по математика. Районно... Ти? Да, аз. Бил съм в техникум по електроника с 10-ти резултат на изпит по математика. Сметни ги, айде. 4 месеца... Сега да ви кажа нещо. Вчера съм шокиран. От кое? Казаха ми, че Левски имал 35 милиона задължения, че задълженията са останали 18 милиона, което значи, че 17 са върнати. Така ли? Право ли смятам? Така, да. Или да взема елка. Ако ще ти дам на телефон. Дай ми на телефон, имаш елка. Нали това е казал господин Павел Колев? Така. Че от 35 са останали 18. Което какво значи? Че 17 са върнати. Така ли значи? Да. И че са изхарчени около 20-22 милиона за Левски. В тази една година те са изхарчени. Колко става за оперативната работа от 17 до 20-22? 3 до 5 милиона. Да. Е сега, ако 3 до 5 милиона струва този отбор, за цяла година. Ама 20-22 е доста... Дали е... И кое е 20? Аз... Не, защото... Едно... кое защото? Аз това чух. 3 милиона и 5 милиона, нали, това е много сериозна разлика. Не, между 3 милиона. Да. Значи казва, колко пари са инвестирани от лотарията? 20-22 милиона. Точно така. Нали така? Да. Значи това е... имаме, което се изразходва и тези хора, да им благодарим. Значи с изключителна благодарност от цялата синя България. 22 милиона. От тези 22 милиона... Слагаме голямата цифра. Не 20-22, а 22. Са върнати 17. Нали така? Да. Колко стават за оперативната работа и за отбора? Добре, чай сега се... Не, там питам аз колко стават. Е, толкова колкото следваме. Е, 5 милиона ли са? Да. Е, тогава за какви по 2 милиона на месец? Значи, ако са 5 милиона за 10 месеца, за следващите 4 месеца, като свърши първенството, трябват 2 милиона. 2 милиона, да. Или аз не мога да смятам, или не съм разбрал какво е казал господин Павел Колев. Добре, ти може ли да се оправя според теб? С по-малко средства, с по-малки заплати за футболисти. Дори заговоря си за опит да се продаде някоя от звездите, за Хомар Ейлсон, четохме, има ли, няма ли оферти, има ли запитания и така нататък. Първо, има някои неща, които... Аз искам да първо да кажа, че изразявам свое лично мнение. Имам претенции да имам най-големи опит. В България са много малко хората, които от 20 години се занимават с треньорство. По стечение да. На обстоятелствата, във всички тези години съм имал много голяма възможност от тези 20 години. Паралелно съчетавам и менеджерски функции някакви, които са били за да оцелява отборни. Защото минава през всеки видове на проблематиката, която съществува в българския спорт, икономически най-вече. Сега имаме отбор, спорттехническо ръководство, което трябва да бъде оставено да работи в посока на това
добрата селекция, която е следствие на добрите пари, които са дали национална лотария, да търси своята максимална реализация в първенството. Това е едната страна. Другата страна е, ако час по-скоро имаме явно, ако господин Божков е под невъзможност, дано да човека да не е точно така ситуация, както е, описва толкова ужасна, но няма вече комуникация с него, има комуникация с братя Ганеви. Ето те, щом са на свобода, значи вероятно хората нямат вина и нямат никакви проблеми от гледна точка на всичко, което се случва в националната лотария. Да се извикат братя Ганеви да им се каже. Те вече веднъж декларираха, този, който е по-активен, Митко, не така се казва, човека декларира, че Левски няма проблеми и че те няма да остават Левски. Който е най-правилният ход. В момента, ако има нещо, което да ги държи в светлия, под светлия прожектор национална лотария, това е Левски. И те са умни хора. Щом са от ЦСКА предават пари за Левски, те са направили много точно анализ какво значи Левски за държавата, каква реклама е Левски. Така че, братя Ганеви, най-вероятно ще следват своята политика, докато имат възможност, а виждаме от медиите, че те имат такава, разделени 200 милиона дивиденд, да издържат Левски. Дали са 2 или 5 милиона, няма значение. Той е въпрос на позиция от тях. Господин Колев да се ангажира като изпълнителен директор. Изпълнителен директор има своите изключителни правомощия и изключителна своя значимост. За съжаление, в годините, може би, господин Колев не е оценен, защото имаше случаи, в които не може да даде един пропуск за ложата, примерно. Изпълнителен директор. Явно там е по-друга структурата. Но сега, той като човек от футбола, най-нормално да го боли, да търси спасение, да потърси, да почука на вратата на братя Ганеви и да каже, случило ли се нещо различно от датата Хикс, която ви излязахте в Блиц и казахте, че продължаваме, и днеска датата Игрек. Ако има нещо, което се е случило, което да влияе на вашите бъдещи планове спрямо Левски, моля да ни запознаете, за да опитаме, както бяхте безкрайно коректни и добри и показахте как може добре, естествено с сериозни финансови параметри, да се управлява един клуб. Сега ние да се опитаме частично този клуб при ваше евентуално отсъствие, как да го спасим. Защото вие много вдигнахте летвата високо, като коректност на време плащания, европейско поведение на ръководството, финансовата страна, изчистване на задължения. Но това е, има своята прекрасна страна, но има нещастие, форс-мажорна ситуация. Значи, нека първо това да уточнят. И ако братя Ганеви ги няма, случило се. От въпросния ден, който те казаха, че ще помагат, до днеска са се случили много неща в държавата, които вероятно могат да рефлектират. Пак казвам, моля се новини БГ да е реален сайт, да не засягне никой, и това да е истина. Те да са раздели 200 милиона. Да могат да бъдат ни 20, по да станем шампиони. Що, я че купата, че ще вземем, ще вземем. Да вземем и шампиони да станем. И да видите тогава Синя България какво може да им помогне. Ти много ти благодаря за това гостуване. Ма ние имам много да казвам още. Имам още, пак си добре дошъл. Сега аз искам да кажа нещо, което зависи от нас, обикновените запалянковци. Казвай, че и да ни натискат рекламите вече. Няма, стига с тези реклами. Имаш една минута. Няма, добре. Искам да кажа, че ние сме различни от всички останали. И различното идва от това, че съдбата ни е дарила и ни е дала възможност да носим името на най-великия българин. Отбор не носи това име. И ние трябва да бъдем различни от всички останали. Трябва да бъдем позитивни и всеки един от нас, синия фен, единственото, с което може да помогне, е да бъде всеки мач на стадиона. 1,5 милиона българи, които обичат Левски, 1% на всеки мач трябва да бъде на стадиона. Това е 15 хиляди. Можем да го направим, правили сме го и пак ще го направим. Това ни различава от останалите. Отидете и покажете на бъдещия собственик да има причина, защото вече явно икономическите поръчки свършиха, да има причина да се хване за това да прави щастливи 1,5 милиона българи. Това не е малко. Ти благодаря ти за твоето гостуване. Сега реклами по Канал 3.